Здравейте, хора! Аз ще ви покажа едно клипче, на което я първа арена съм, изтеглих се с нощи и така, почваме. Ето ми го дека. Не съм чак толкова богат. На един приятел му се беше падал Super Magical Chest. На мен Magical Chest само, но няма пари да си го купя. И така. Дека ми е такъв, предния ми беше такъв и първия ми беше такъв, не знам. И сега ще играем батъл. Не съм чак толкова добър, но ето. Той е 100% по-добър от мен, хора. Не съм наистина добър, но някой път на късмет бия. Вчера обещах, че днес ще направя клип и това е клипът. Може и още да кача, може още 2, още 3. Но не знам на какви игри. Майко, съжалявам, хора, ще изигравам още една битка. Няма как. Така. Втора арена сме вече. Така. Пак бато. Супер. Няма пращането. Така, пускаме Baby Dragon. Уичката. И после принца. Пак принц. Baby Dragon. Baby Dragon. Да имах. Чао, чи. Добре. То сега ми гатакуват. Казах ли ви, хора? Пека, мини пека. Ще му дам една мини пека. Добре, малко. То, хора, как се е писал, само даже и не разбирам. Аха. Глеко да ги пусна. Сега му взимам количката. Той си мисли за алфа машкарта. Baby Dragon, да фака, шетка. Айде, и ние взехме кулата. Ти, бърже, беби. Къде бе, баче? Как сте по-силни хора от мен? Не мога да си го разбера.
И пак вижме е плюс 31. Да видим след колко купи ще станем плюс 400. Ето ги тренинг. Ще отворим едно такова. Фак. Така се изхабих. Имита от клипа. Това ще бъде.